Здравейте, аз съм Шарох Екси, както виждате в момента играем Happy Wheels, от доста време не сме играли тази игра, така че днес се завръщаме. Да видиме, започваме с първото ниво, което се казва The Masterpiece. Колко ли ще бъде Masterpiece? The Power Masterpiece, да видиме. Ще бъда ли наистина един много добър играч? Fuck. Yes! Yes! Holy shit! Най-накрая хора след 1958 опита успяхме да го направим. Следва клиф джъмпа. Holy shit. Така. What the fuck? Брат, чакай. Моля ти, откъсна. Holy shit. Аз му заврял главата отзад, човек. Ужас. Спокойно. Не, не, не. Не се чупи. Victory. Време за rope swing. Така, как се хвана? Holy shit! Хай! Добре, хванах се. Сега какво? Оу. Аз съм с чупена ръка. Оу. Добре, сега с една ръка как ще го направя? Фак. Фак. Добре, дори с една ръка ще успея да го направя. Я! Кво? Това ръката ме изпустила. Ужас. Добре, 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 завръщаме се с две ръце този път. Хвани се този път, плиз. Хвани се така. Здраво, здраво. Хоу, е, така, бързо, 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 бързо. Сега трябва да се пусна тука. Уху! Сега трябва да се хвана за това. Не, по-скоро не. Ха! И за това не трябва. Този път. Хващаме се. Сега трябва да отида надолу. Само да не се клъцна. Хай, я! Добре, пускаме се. Тра-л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 а. Let's go to the finish line. Време е за bottle. What the fuck, fail веднага. Добре, време е за bottle run. Не съм правил bottle run-ове от много време, но все пак не съм заправил и от вторият път, хора. Yeah. Multiple box escape. Добре, това е яко. Това е яко. О-о-о-о-о-о. Ще успея да си измъкна. О, най-ново си струша нещо. Ха, давай! Плиз, плиз, плиз. О, хо, хо! Браво на мен! Обаче, къде е... Не, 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 връщам се в дупката! Не, не, добре, излизам от дупката. О, добре, близо съм. Близо съм. И фак, не мога да... Вместо на там, трябва на друга страна. О, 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 ес! Хора, само още една дупчица! Хо, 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 хо! Ле-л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 е
Браво! Бум! Така. Сега трябва да трошиме. Фак. Дай. Фак. Тук стените замръзват. Това е много гадно. След като го чупиме, това замръзва. Така че трябва да го чупиме бързо. Фак. Добре. Замръзнаха доста гадничко. Все пак ще успеем да се промушим. Давай, татенце! Фак. Аре бе. Тато! Не мога да го мина ли бе? Сине! Ти ме провали! Фак ю бе! Край. Даже ме уби. Този път доста по-добре. Замръзнаха във въздуха. Сега обаче татенцето... Добре. С този кръст. Ще успея ли да мина с този кръст? Давай, Аланху! Гоу! Защо не мога да мина? Не! Пак ли на това? Добре! Финиш лайн! Yes! Дори с откъснати крака успях да финиширам! Време е да убиме нашия бос с едно Аркео out of nowhere, bitch! Фак, изпусна го! Браво на мене! Това беше чисто самоубийство. Добре, да го убиеме наистина този път. Come here, little witch! Аркей! Време за crazy jump! Go! Много добър, много добър.
хора, това ще бъде всичко за това видео. Съжалявам, ако стана твърде кратко, но понеже времето не ми позволява да го направя по-дълъг клип, трябва да приключим до тук. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, искате още хепи, изкарайте този клип, последите ми коментар и се молите за моя канал. Здраве си всеки ден. Бори Чаксмен, ще си ме следващия клип. Чао! People say football never changes. EA Sports. It's in the game. We see it differently. Football has changed.